ценно качество в живота е скромността. Ние, разбира се, особено в американското общество, това далеч не се счита за ценност и добродетел. Тук е важно да си напорист, борбен, самоуверен, упорит и така нататък. Но те, така на сметка, всичките тези неща ни се включват в това ти да си смирен. И всъщност смирението, сега ще си говорим за смирението, защото е най-важното нещо, за да ти се получи хляба. Защото си говорихме защо на хората не им се получава хляба. Значи хляба обикновено не се получава, когато си мислим, че ще ни се получи. А когато не сме сигурни и така смиреничко си признаем, че не знаем и че не всичко знаем, че не всичко можем и че в крайна сметка не зависи от нас, а че има и една друга Божия ръка, която заедно с нас твори, дали ще меси, дали в работа, дали в каквото и да било, ако можем да се признаем и наистина повярвахме това нещо, тогава всичко ще да ни се получава много по-добре. Защото тогава вече не разчитаме само на нашия